пред малки деца, да кажеш, аз не виждам проблем в това. Как да пускаш сексуални шеги пред малки деца, да кажеш, аз не виждам проблем в това. Как не виждаш проблем в това? Защо не е проблем? Защо никой не говори за това, че това е проблем? Кралски говори. Кралски говори и аз говорех, хората се изкефиха и Лилия Начкова вика, хейте му успокоява. И в сериала им учител с ученичка, бро. Сега майки и бащи ретарди има много. Миналата година чеченеца правеше детски рождени дни. Си говорим за съвсем друг човек. Но пак е ваш гост. Пак е наш гост. Да. Така ли? Ами казвай кой е тогава, брат, what the fuck? Ще си говорим за Зино. Holy shit! Това изобщо не очаква. Аз наистина бях убеден, че ще ни говориш за пимето. Да, защото си бил нали с него мисля, Верче преди. Аз мисля, че с него... Верче? Смисъл си... Отговарял съм на съобщенията, бро. Брат, ще го гледа това. Беше чил такъв смисъл. Вие го попитахте, по-скоро ти го попита. Цензура тук нямаме. Окей. Ти му каза, че според теб не е окей да има сексуални шеги пред деца, че не е окей. Да. И той ти каза, аз не виждам проблем в това. И си представих просто как пред него стоят някакви много малки деца от 8, 9, 10 годишна възраст и той им говори за секс с някакви шеги и те се смеят и всичко е окей. И просто искам да кажа, че според мен това не е окей. Сексуални шеги пред малки деца. В коя държава всъщност е окей? Никоя, ама... И кой човек е окей с това, освен очевидно той и другите там заухари покрай него? Моя Шаран и оня ляв педал. Той това, което нали каза, той не знам дали каза за себе си, но то в смисъл беше нали критиката не към него, а към Лили и Иван. Нали? Аз му казах, че... Той е такъв... Да. Ще си говорим за Зино. Holy shit! Брат, ще го гледа това сега нещо. Добре, Зино ли е? Какво държиш за Зино да си говорим? Аз ставах много добро впечатление от Зино, като дойде при нас, да. Беше чил такъв смисъл. Готин беше. Кога го гледах този подкаст, мисля, че точно ония ден ми излезна в YouTube. И там вие го попитахте, по-скоро ти го попита. Да. То не го попита, ти му каза, че според теб не е окей, сега не знам дали мога да кажа тази дума, сексуалните шеги пред деца. Цензура тук нямаме. Окей. Ти му каза, че според теб не е окей да има сексуални шеги пред деца, че не е окей. Да. И той ти каза, аз не виждам проблем в това. И си представих просто как пред него стоят някакви много малки деца от 8, 9, 10 годишна възраст и той им говори за секс с някакви шеги и те се смеят и всичко е окей. И просто искам да кажа, че според мен това не е окей. Сексуални шеги пред малки деца. В коя държава всъщност е окей? Никоя, ама... И кой човек е окей с това, освен очевидно той и другите там заухари покрай него? Моя Шаран и оня ляв педал. Той това, което нали каза, той не знам дали каза за себе си, но то в смисъл беше нали критиката не към него, а към Лили и Иван. Нали? Аз му казах, че... Той е такъв чак вика, аз нищо не мога да кажа за Лили и Иван. Що не може да каже нищо? Можеше да каже, ама сега какво... Реално аз съм сигурен, че това, което казват хората за Лили и за Иван, той е съгласен, но според мен го е страх да си каже, защото му дадат сигурно хубави парички или там си правят нещо с Иван и... Между другото, те са приятели. Да, аз точно нали, заради това не исках нали, да го питам още нещо, защото нали, според мен те са си приятелчета и той няма да каже нещо лошо за тях. В крайна сметка, малко е тъпо нали, да ходиш на някой на подкаста и да храниш някой твой приятел. Да, той ако нещо има, ще им го каже, нали, при закрити врати. То по да си флеймиш публично приятели. Не би им казал нищо, защото той е със същия разум като техния. Аз тях той може би не го е осъзнал всъщност колко е зле положението. Аз тях не ги познавам наистина Лили и Иван, но нали, Зино като беше при нас и преди да пуснем камерите по време на подкаста и след това нали, си лафихме още малко. Той е готин като... Да, сигурно, предполагам. Обаче точно това му мислене не ме кеви, че той не вижда проблем в това. Да говориш за... То също не да говориш, но да пускаш сексуални шеги пред малки деца, да кажеш, аз не виждам проблем в това. Как не виждаш проблем в това? То даже тъпото, че това им е целият бранд, сеш. Именно, това е проблем. Защо не е проблем? Защо никой не говори за това, че това е проблем?
Кралски говори. Кралски говори, говори. да. И аз говорех, хората се изкефиха и Лилия Начкова ми хейта ме успокоява. Ма тя, И тя е след- направила Тя, характер, доколкото знам, е казала, че песента ми струва 1 лев, че даже бях гледал някакъв едит в TikTok, нали, аз как храна Лилия Начкова, нали, някакъв фен го е качил това. И след това в същия клип почва Лилия Начкова да говори и вика, о, я бягай, и тя е написала в коментарите, изяде, нали, много яко, тя знае кой съм реално и се кефи, че някакъв ми е сипал уж в TikTok. Аха. Разбираш? Тя вика, хейта ме успокоява, но според мен супер много я напряга и супер много се изнервя. И много мрази някой да говори кофти работи за нея. По принцип това, което мога да кажа е, нали, тъпо е, че Жино го няма да го чуе това и нали, да каже че, нали, нещо, но според мен се е Да. много нали, обсебил от това, че е сред такива хора нали, и го гледат супер много хора и много не си прави сметка, нали, че това не е окей. А той си мисли, че е холивудски рапър, бе. Той си мисли, Сега че е в не Холивуд. знам къв си мисли, върто. Той си мисли, че неговите фенове са някакви бати путките. Те са още с пъп на връв, бе, брат. Това значи бати путките. Той си мисли, че го гледат някакви бати путките, бати яките пичове. Не, още са с фонтанела тези хора. А пак ще има коментари, какво говорите за хората, като не могат да се защитат, както с Те сега ще комбата. ме хранат много, да. Да. Но въобще не ме интересува, бе. Еми ти каза, че искаш да заформиш една драма в началото Искам. на подкаста. Ама то не е по-скоро да правим бив, просто трябва някой да го каже по дяволите, защото ми писна. Те си вярват, бе. Те си вярват, че са супер известни тези хора. Известни са Еми те пукай са. малките. Те реално малките ги правят известни. Няма значение, Е, брат. има значение. Сега кажеш, че Реално- Батенчо не е известен, сеш са. Майка ми го знае. Ама майка ми не знае кои са Лилия Начкова и други. Ема ако ти сега беше на 7, майките ще да знае коя е Лилия Да. Начкова. Добре, окей, знаят ги малките деца и те не си дадат сметка за това, че ги знаят само малките деца. И че си правят какво си искат и ходят без сутени. Според мен си правят сметка, мисля просто им пука. Не им пука. Ми да? Еми да, не, това е бранда Това е на много тях. грозно. Не мисля, че са толкова нали, прости, брат. Мисля, те са Не, що са наясно. стигнали до тук, явно Те не са са толкова наясно. прости. Ма ти виждаш знам. кой ти идва на евентите, нали, на фен срещите, кой Точно. гледа филма. Ти няма как да нямаш реална представа за аудиторията ти. Точно това искам сега да засегна, че нали уж са контент креатори за деца Лилия Начкова и другите. Добре. Там, как се казва това другия? Иван. И пуснаха там някаква песничка, която нали е уж какво правят там? За тяхния Детски- сериал. Да, за техния сериал, който уж е детски. А в цялата песен става въпрос за секс. По принцип да. Но, беби, И в искам сериала да те им ризна. учител с ученичка, бро. Не съм огледал, ама това мисля. Това е да, в сериала, в филма, не знам, сигурно и там продължава тази сюжетна линия. Но в сериала учител с ученичка. Мале, Весо, извиняй, брат, ако го гледаш това. Ама как си се навил да участваш там на това, не мога повярвам. Но учител с ученичка и това децата го гледат и те си мислят, че е окей. И ще вземе някоя осмокласничка да тръгне с учителя си. Защото си мисля, че е окей. Весо, доколкото знам, заради неговата приятелка там. Дали? Еми да, тя не е ли част от... То коя е неговата Сериал. приятелка Петя. всъщност? Петя. Да. Чакай, бе. Те реално са... Не са ли гаджета? Не знам. Ами аз не знам. Няма гледай Ти ме, знаеш ли? нямам никаква представа. И аз нямам никаква Аз представа. единствено знам, А че то май ти си ми точно- казвал.